Sir. Здравейте, уважаеми зрители на BTV Action. Добре дошли на стадион Тоше Пройски в северно-македонската столица Скопие. От тук започва европейския път на българския Левски този сезон. Жребия реши сините да имат за съперник състава на Шкупи, един от най-силно представящите се в последно време отбори в Северна Македония. Не, че отбора е направил нещо, кой знае какво в европейските турнири, за това нещо ще стане дума и малко по-късно. Но на този голям стадион, който ще изглежда доста празен, има иначе немалко зрители. Виждате бурна подкрепа от страна на почитателите на Шкупи. Знаете, това е отбор на албанската общност в Северна Македония. На трибуните присъстват повече от 1000 почитатели на Левски. Показаха ги преди малко преди нашето включване. Предполагам, че ще имаме възможност отново да ги видим. А от Митко Тасев най-вероятно ще разберем и каква е точно бройката на зрителите, които ще наблюдават тази среща. Днес Левски ще играе в жълто. Виждате отбора, предвождан от своя капитан Андриан Краев, с някои интересни нюанси в състава, за които ще стане дума малко по-късно. Срещу един съперник, който може и да не е именит, но по никакъв начин не е за подценяване. Твърде го, защото имах възможност да гледам техният двобой срещу състава на Хагелман. Вярно е, че литовците са скромен и непретенциозен съперник, но начинът, по който Шкупи се разправи с тях в Литва 5-0, като резултата можеше да бъде определено и по-сериозен, показва, че тима е много добре обигран, отлично сработен, а има и някои отлични индивидуални изпълнители. На тях ще обърнем също внимание по-късно. Израелска бригада ще ръководи тази среща. Давид Фуксман, главен съдия, с Саги Мезандер и Омер Барбиро. Това са тримата съдии, на които ще разчитаме всички, защото знаете, че в предварителните кръгове на Лигата на конференциите VAR система няма. Андриан Краев с капитанска талента днес, а сега може би идва време и да видим 11-торките на двата отбора. Ето го този на домакините, на вратата Артан Илязис, номер първи, пред него 3 на защита, 5 Кристиан Тошевски, 96 Дарко Илиевски, 42 Михал Пинтер, в средата на терена 32 Ангел Четимовски, 88 Потита, 10 Дуду Сампайо, 37 Алберт Диен, 22 Марио Ричков и в атака с номер 29, може би най-острият нападател, Роналдо Сифас, който вкара 4 гола в Литва при победата с 5-0, и алжиреца Вахид Хамиди. 3-5-2 схема, по същия начин играха и в Литва футболистите на Шкупи, така че тя е традиционна за тях. Сега, вижте състава на Левски, ще гадаем може би в първия момент, после ще видим как ще започне Николай Костов. Пламен Андреев на вратата. Пред него 2 Жереми Петрис, 50 Кристиан Димитров, 33 Хосе Кордова, 6 Цунами. Пред тях с номер 5 Келиан Вандеркап и 8 Андриан Краев. И напред 11 Джевател Джемили, 27 Асен Митков, 17 Уелтън, на върха на атаката е Рикардиньо. Тук са ни показали схема 4-2-3-1, но да видим дали наистина ще бъде така. Защото наличието на Келиан Вандеркап поне на мен ми говори, че не е изключено, колкото и да изглежда на пръв поглед вероятно, с оглед това, което играе Левски при Николай Костов, жълтите тази вечер да играят с трима футболисти в дефанса, или пък Келиан Вандеркап ще бъде изтеглен, защото той умее и това, да играе в опорната част на полузащитата. Иначе виждате на една от централните трибуни на този стадион, на който преди няколко години се игра финала за на Суперкупата на Европа между Реал Мадрид и Манчестър Юнайтед. Иначе красиво съоръжение, но погледнете, уважаеми зрители, на какво дередже е тревното покритие. Честно казано, не завиждам и на двата отбора. Съмнявам се това да е станало умишлено, просто явно тревата е била прегоряла по някакъв начин, след като са правени върху нея някакви манипулации. За съжаление обаче и Шкупи и Левски ще трябва да се справят с това положение. Виждаме главния съдия Фуксман готов да даде началния сигнал. През първото по време Левски ще напада вратата в дясно на вашите екрани. А първи удар ще има Рикардиньо.
топ реализатора на Левски от началото на този сезон. Ето го и Пламен Андреев, безусловен титуляр. Вече футболистите, който наистина много, много израсна в последната година и половина. Сега очевидно чака да стане точно 22 часа. Така е. В европейските мачове задължително двобоя трябва да започне на минутата. Господ да помага на българския представител. Началният сигнал е даден и Левски с първо вълнение на топката и нарушение веднага в полза на българите. Миналата година Левски направи два знаменити матча срещу състава на ПАОК. Именити и много богат гръцки клуб беше надигран генерално и в двата матча. Победа 2-0 в София и после 1-1 в Солун, но след това дойде огромното разочарование от падането от състава на Хамрун от Малта. След като сините спечелиха първия двобой като гости, но допуснаха наистина изключително не само неприятна, но и доста компрометираща загуба у дома си след изпълнение на Дуспи, но да се надяваме, че това вече е забравено. Сега в средата на терена Диен, сенегалския полузащитник, веднага подава към Сифас. Това е футболиста, който трябва да следим с най-голямо внимание в атаката на състава на Шкупи. Чиста игра този път или не, има нарушение, но в половината на Левски и малко по-дълбоко, не там, където беше атакуван Уелтън. Ами да, казах ви, че трябва да изчакаме как ще започне матча. Левски ще играе с 3-на защита. Хосе Кордоба, който сега е с топката, Кристиан Димитров и Келиан Вандеркап. Това значи включването на Вандеркап. Това е изненадата, която Николай Костов предлага на състава на Шкупи, тъй като за първи път, откакто той е начало на отбора, не че е имал кой знае колко мачове, два официални, освен контролите, Левски излиза в такава схема. Миналата година Станимир Стоилов в някои от най-важните мачове на сините и в първенството, и в Европа игра именно с тази схема. Не може да стигне до топката и лязи. И сега той ще сложи началото на атака. Ричков. Това, между другото, влиза в стила на състава на Шкупи. Дълги подавания към Сифас и Хамиди. Просто личи колко тежък е терена. Топката отскача доста нетрадиционно. Сега обаче Уелтън успява да я грабне. Няма да може да се получи взаимодействието с Рикардиньо. И това ще бъде тъп за Левски. Може да се каже, че европейската история на състава на Шкупи е сравнително бедна. Разбира се, трябва да направим оговорката, че това е един отбор, който се създаде през 2012 година като заместник на слуга Юго Магнат, един от традиционните северно-македонски отбори, който обаче фалира и след това се обедини с Албарса, друг отбор, който е подкрепен от албанската общност в Северна Македония, но федерацията на тази страна не призна тима за реален продължител на Юго Магнат и по този начин на практика тима започна да играе своите мачове в Европа от 2018 година. В първия си сезон беше елиминиран от Рейнджърс, а следващата година от Пюник Ереван. След това от Нефчи Баку, това бяха три двобоя в Лига Европа, все още нямаше Лига на конференциите. Следващата година беше елиминиран първия исторически, бих казал, съперник на състава на Шкупи, Линкъл Ретимс от Гибралтар, с общ резултат 3-2. Но отбора вече игра в Шампионската лига, а след това отпадна от Динамо Загреб. В два много драматични матча мнозина в България наблюдаваха двобоите на Шкупи срещу Динамо Загреб. И трябва да кажем, че поне в единия двобой, в който матчът завърши 2-2 в Загреб, състава на Шкупи беше упрено по-добри отбор. Сега топка към Жереми Петрис отдясно, остро центриране на Петрис. И сега възможност за Левски
трудна ситуация беше тази за Джелат Елджемили, който се отличи с два прекрасни гола във втория кръг на първенството срещу състава на Ботев-Пловдив. Днес отново е на терена. От това, което виждам, Левски ще играе в 3-4-3 като средата на терена. Ще оперират Андриан Краев, Асен Митков, двамата халфбекове, разбира се, Жереми Петрис от дясно и Цунами от ляво. А Джелат Елджемили ще бъде зад Уелтън и Рикардиньо. Кристиан Димитров. Да завърша все пак с тези скромни цифри за европредставянето на Шкупи, именно през шампионския им сезон, след като беше елиминирано от Динамо. О, каква грешка на Пламен Андреев! Късмет! Страхотен късмет! Каква грешка направи само Пламен Андреев? Просто подари топката на съперник и само неточни удар лиши домакините от откриване на резултата. Случват се такива неща. Младостта не е порок, по някой път обаче се стига до подобни грешки. Ето вижте сега, тук може би топката, да, лошо овладя топката Пламен Андреев, може би тя подскочи малко. И след това домакините можеха да ликуват, но слава богу, ударът беше неточен. Това, разбира се, трябва да е сигнална лампа. Не знам доколко ще бъде подходящо да се играе често с вратаря тук, именно заради неравностите по терена. Та да завърша с представянето на състава на Шкупи миналата година в Лига Европа, където се премести от Шампионската лига след отпадането си от Загреб. Две загуби от Шамрок Роувърс и след това отново беше елиминиран вече за влизане в Лигата на конференциите от добре познатия ни Балкани, който беше разгромен от българския шампион Лудогорец преди 7-8 дни. Сега пък Цунами сбърка. Не трябва да се увличат лескарите много в такива индивидуални действия пред вратата. Агресивно започват футболистите на Шкупи. Честно казано, това беше очаквано. Левски може би малко по-тих в началните минути. Марио Ричков, силен английски тъч в наказателното поле, след това опит за удар от въздуха. Два бразилци в халфата линия на състава на Шкупи, Потита, най-новия футболист на отбора, и Дудо Сампайо. Сега топка за Рикардиньо, добре е овладя, двама срещу него. Рикардиньо се измъкна обаче. Кръка му беше закачен, съдията прецени, че не бива да свири фал и мисля, че беше прав. Петрис. При схемата 4-1-4-1, която изповядва Николай Костов, ако имаме футболист, който не се чувстваше особено комфортно в нейното отиграване, беше точно Жереми Петрис. Сега вече като десен външен на халбек, ми се струва, че Петри ще се чувства доста по-комфортно. Отново поредното дълго подаване, никак не е лошо между другото. Сифас. Усе Кордоба залепен за него. Добро продължение на Рикардиньо и да видим сега Елджемили. В ляво е Уелтън. Колебливо беше подаването на Елджемили. Нямаше как Уелтън да стигне до топката и добра намеса на Тошевски, който слага началото на нова атака. Нарушение, пряк свободен удар в половината на Левски. Фала беше срещу Дудо. Побързаха с изпълнението домакините и сега очакваме центриране в наказателното поле. Не беше удачно. Но време Левските започне да задържа малко повече топката. Сега верно е, че адаптацията към този терен не е никак лесна.
Но иначе няма как да се получат нещата. Малко повече владение, нещо, което влиза в изискванията на Николай Костов. Да кажем все пак, че и началните минути съвсем нормално при гостуване, при първи мач в Европа този сезон трябва да са по-нервни. Отлична игра на Краев. В последния матч, в който Левски победи Ботев Пловдив, началните минути на сините също бяха доста колебливи. Тогава дори пловдивчани, които не направиха най-добрия си матч по никакъв начин. Определено бяха по-организирани отбор, но всичко това приключи някъде до 15-20 минути, когато Левски взе надмощието. Се надявам, че и тази вечер така ще стане. Кордова. Трудно беше за Ерик Радиво да играе с тази топка. Добра намеса на Дарко Илиевски. Средния от тримата бранители. Тук да нямаше засада. Не отсъди съдията и сега отново Сифа ще тормози там Кордоба. По-бързо от него ямайца се измъква, но отлично подсигуряване на Кристиян Димитров. И това е корнер за състава на Шкупи. Отляво на Пламен Андреев. Двама четирима, петима футболисти в наказателното поле и разбира се, почти целият тим на Левски е прибран там. Кристиян Димитров отлично, че подаде и точно на Уолтън, който опитва да играе сам. Сега няма да му е лесно. Трябва много внимателно да отиграе ситуацията към своя сънародник Цунами. Цунами играе първи матч за сезона, тъй като беше наказан за двата шампионатни двубоя. Краев. Цунами. Няма как футболистите на Шкупи и техният тренер да не са разузнали добре играта на Левски и да си дават сметка, че атаките на сините в голяма степен се развиват отляво, чрез намиращия се в отлична форма Уелтън. Предполагам, че са взели специални мерки за него, а иначе Уелтън и Рикардино са двамата силно изнесени напред футболисти на Левски, а за тях действа Джават Елджемили. Силно ми отправя впечатление как подскача топката при тези подавания по земя. Отново опит за дълго подаване. Тук трябва Кристиян Димитров да се намесва. Много сигурен. След продажбата на Нуасон Косунберг, Левски се реши от един изключително стабилен футболист в защита. Кристиян Димитров за сега обаче в мачовете, в които играе, мисля, че е на ниво. Вандер Кап пък не се беше появявал от началото на сезона. Иначе едно от много ценните му качества е умението да изнася топката. А това е изключително важно, когато се играе с трима в защита. Кордоба. Най-скъпият футболист на Левски според Трансфермаркт. 2 милиона и половина евро е стойността на панамския национал. Джихат Арслан, 53 годишния наставник на състава на Шкупи. Чудесна работа там, но между трима какво повече можеше да направи Уолтън. Отново подаване. Виждате, почти всяка втора топка, която владяват и в своята половина, и централната зона, футболистите на Шкупи адресират силно напред към Сифас. Горе-долу така ликвидираха и съпротивата на Хагелман. Все пак Хагелман е отбор от доста по-ниска класа от българският представител. Макар че с оглед представянето на нашите отбори в Европа, определене на много по-слаби тимове от други страни, не мисля, че кой знае колко подходящо.
сигурно чувате, не спира подкрепата за състава на Шкупи, което реално на албанския Скопие. Имаше известни притеснения заради международната обстановка, че може да има неприятности на този мач. За сега ми се струва, че всичко е окей и дано така да продължава. Хубавото е, че двете екипи са разделени от огромно разстояние, а и тази, която е позиционирана в сектора, където са левскарите, е доста далече от терена. Температурата днес след обед Скопие без 17-18 градуса и дължа да го отбележа това нещо, защото в мача, за който ви споменах в началото, който се игра на същия този стадион за Суперкупата на Европа между Реал Мадрид и Манчестър Юнайтед, се игра на неописуема жега. Тогава 4 дни в Скопие температурата не падна под 42 градуса. Петрис. Добро взаимодействие с Асен Митков. Асен Митков, който е европейски дебютант тази вечер, 18-годишния футболист, 2005 година роден Митков, един от най-сериозните таланти в школата на Левски, който все повече ще бъде титуляр, особено след като Левски се раздели с Филип Кръстев. Доста голяма дистанция до вратата, за да се пробва директна стрелба. Това, което направи хубаво впечатление в матча с Ботев в Пловдив, че лескарите много често стреляли далеч и стигнаха до нещо, което не им се беше случило отдавна. Благодарение на Елджи Мили отбелязаха два гола с удари извън наказателното поле. Като цяло това е един от основните пороци на българския футбол. Малкото удари, да не говорим за такива отдалеч. Асен Митков сега центриране. Удар с глава! Първи точен удар. Той беше дело на Кристиян Димитров. Топката попада в ръцете на Илязи и той веднага е засилва половината на Левски, където Петрис трябва да се намесва. Не го прави много добре Жереми Петрис. И след това получи необходимата помощ от Вандеркап. Топката е в Пламен Андреев. Елджи Мили. Отново търси Уелтън, който ще стигне. Въпросът е сега как се справи един на един. Успява да спечели тъч. Добре беше позициониран. Центрирането обаче нямаше необходимата сила, за да може това засичане от Кристиян Димитров да се заде проблеми на вратаря. И все пак регистрираме първи точен удар. Пинтер. Илиевски. На главата на Вандеркап. Сега Кордоба. Имаше нарушение там срещу Хосе Кордоба. Отново дълго подаване. Ясно е, че и такива неща ще има заради отвратителния терен. Левски отбор, който наистина, и то не само сега, и при Станимир Стоилов изключително държи на владеенето на топката. Такова е веруето на Николай Костов. И сега отново опит за далечен удар. Неточен, но бих казал похвално. Лязи, който и с капитанска талента на своя отбор. Половината на Левски тъча ще бъде за нас. Отново беше потърсен Уелтън Фелипе. И ето как агресивността на Цунами доведе до отнемане на топката. Тъча ще бъде за състава на Левски. Топката вече е в игра. Още едно странично хвърляне. Не, че се получава нещо, кой знае какво като атака, но е добре, че в последните 4-5 минути левскарите сякаш започнаха да понамират някаква игра. Но пак казвам, да очакваме някакви супер изпълнения на този терен, просто е невъзможно. Thank you.
Християн Димитров към Петрис. Запази самообладание Жереми и отново тъч. Бъдете сигурни, много тъчове ще има на този матч. Дано да няма много нарушения. Защото лошият терен предполага и контузии. Колко време топката само беше във въздуха. Сега е Джимили. Двобой тяло в тяло. Успяха да овладеят домакините. И сега Пинтер. Тошевски. Илиевски. И отново Илиевски. Разбира се, в амплуато на Левски влиза и на пресата. Все още не сме я видели. Това е един прием, който се работи доста добре срещу състава на Ботев-Пловдив, но ми се струва, че тук съперника е доста по-сериозен. И трябва да кажем от това, което гледахме преди няколко дни, по-качествен. Краев. Отлична работа на Краев. Съдята обаче се поколеба и след това спря играта, защото не е извършил нарушение Краев, но там остана да лежи играч на Шкупи. Знаете, че в такива случаи, особено когато може да има удар в главата, съдиите задължително спират. Бих казал, че матчът е особено динамичен и темпото достатъчно високо. Все пак трябва да се даваме сметка. И за това, че сезона е сравнително в началото, едва ли отборите да са идеално подготвени. На практика състава на Шкупи играл два мача само, тези с Хагелман. Сините поне имат два двубоя за първенство зад гърба си. Първи от тях загубен. Мога да кажа малко нещастно от състава на ЦСКА 1948 на Герена. Вахид Хамиди ще се върне на терена. Миналия сезон Вахид Хамиди успял да отбележи 5 гола в 27-те мача, които изигра, 24 от тях като титуляр, между другото. Като ямаеца Сифас, към когато отново отправя на топката, стана автор на 11 гола. Това е неговия втори сезон в състава на Шкупи. Цунами ще хвърля. След Краев той е следващия капитан на Левски, след като Сундберг беше продаден. Сега добра възможност. Уелтън ще стигне до топката, направи го. Не, има вдигнат флаг за засада. Може би ще видим повторение, но и да го гледаме, и да не го гледаме. Все същото, тъй като ВАР няма и не се стигна до завършващ удар. Да. Правилно отсъждане на първия помощник Сагим Замдер. Тошевски ще изпълнява тъча. Вандеркап. Тук Петрис опита да играе много технично. Горе в зоната си, но веднага Вандеркап се намесва. Отлична игра на нидерландеца.
За оглед това, че Велдер Кап игра доста по-малко в контролите, че няма матч от началото на сезона, може би. Мнозина са предполагали, че Левски има намерение да се разделя с него. Още повече, че договора му изтича на следващата година и би трябвало сега да се търси евентуално подновяване, но след продажбата на Сундберг Левски някакси не може да си позволи да губи още един централен защитник. Ако щете именно заради това, че в някои матчове се налага, поне по визията на треньора, да се играе с трима централни бранители. При абсолютен удар топката ще бъде изсипана очевидно в наказателното поле. Дудо Сампайо. Сампайо, който също е нов футболист за състава на Шкупи. Остроцентриране и високи футболисти на Левски има там достатъчно. Андриан Краев е чист из глава. Сега тук вратаря трябва да излиза. Защото там има едно момче, което винаги дебне за подобни ситуации. Това, разбира се, е Уолтън. Да, малко по-различно изглежда Левски. Без Уолтън да е забоден на фланга. Като втори нападател играе той. Партньор на Рикардиньо. Сега Рикардиньо не е особено срещно от игра, но знаем, че той обикновено в повечето от мачовете рядко играе с топката. Когато го прави обаче, това много често става смъртоносно за съперника. Между другото, така беше и в Пловдив, когато от една никаква ситуация Рикардиньо успя да спечели дуспа. Сега небезопасно центриране, малко по-силничко и предполагам, че Петристо остави тази топка. 27 минута тече. Шкупи Левски 0-0 в матч от втория кръг на Лигата на конференциите. Двобой, който наблюдавате по BTV Action, пряко предаване от стадион Тоше Пройски. Диен. Този път опитаха с вертикално подаване да намерят Сифас. Добри еднакви критерии на съдията в две идентични ситуации. Сега Кордова, доста убедителен, но изгуби контрола върху топката и домакините ще бият тъгъв удар. Дудо отново ще изпълнява. Явно това е човека за свободните удари. Удар с глава сега. Страхотно спасяване на Пламен Андреев. Първи точен удар за състава на Шкупи. Той си беше голов. Атаката обаче не е завършила. Ще има още едно центриране. Тук Андреев трябва да се намесва. Това е неприятно. Футболист на Левски. Виждам Жереми Петрис, като че ли получи удар в главата. Същото важи и за Пинтер, ако не се лъжа. Сега ще видим още веднъж ситуацията. Михал Пинтер, словашкият бранител, просто от тупор, тук беше изпуснат, не можа Рикардиньо да му попречи. Малко по-далече беше и Кристиан Димитров. По не само мое единодушно мнение, ахилесовата пета на Левски в защита от началото на сезона е при статичните положения. Защото в първенството Левски допусна 3 гола и трите бяха след центрирания. Така че върху това трябва много да се работи. Имаше един период миналата година, когато Левски беше изключително солиден. Между другото, това доведе и до 23-те нечисти мрежи на Пламен Андреев, който пък влезе в разни световни класации заради младостта си и много високата си успеваемост. Но, разбира се, за да бъде един вратар
във форма и да не допуска голове. Огромна заслуга имат и бранителите пред него. Да, топката най-вероятно ще бъде изритена напред или не, тъй като няма пресилищи футболисти. Андреев предпочете да подаде на Кристиан Димитров. Сега той с дълго подаване към Рикардиньо. Рикардиньо, подаване, удар, гол за Левски! Как като от нищото, както се казва, се получи този гол. Силно изпратена топка от Пламен Андреев. Рикардиньо успя да я свие. И разбира се, Лъдътон беше на точното място. Левски побежда в 31-та минута на стадион Тоше Проевски срещу състава на Шкупи с 1-0. Рикардиньо и Уелтън изработиха този гол, разбира се, с любезното съдействие на Кристиан Димитров, който изпрати дълга топка. Да, на този терен, казах, вижте, има много такива дълги подавания. Северномакедонците започнаха този стил първите 10 минути, когато сините още не бяха влезли като чили в час. Сега обаче се стига до попадението, което, разбира се, е много важно. Отидаха да празнуват при своята публика. Няма никакви съмнения за засада. Да видим сега тук успя да се измъкне Рикардиньо и подаде топката право на крака на Уелтън. А сега дали Рикардиньо тук не опита да бие във вратата, не мога да съм сигурен, но паса се получи просто брилянтен. И така Уелтън Фелипе, футболиста в най-добра форма в състава на Левски, отбелязва първото попадение в този матч. Няма да е зле да бъде отразено и горе в ляво на вашите екрани. А ето единичката. Ето ги щастливите фенове на Левски. След доста тегави първи 10-15 минути, Левски без да направи, сега трябва да признаем, кой знае какви чудеса в атака, стигна до това попадение, но пък то е много важно в крайна сметка. Особено в такъв двубой. Няма нищо с по-голямо значение. Това е втори гол за Уелтън Фелипе в международни матчове. Може би си спомнете неговото изключително изпълнение миналата година срещу ПАОК на стадион Георги Аспарух, когато още в втората минута Уелтън изненада защитата на ПАОК благодарение на великолепното си пласиран и отличен спринт и сложи началото на тази знаменита победа, която Левски постигна. Да видим сега отговора на домакините. Надявам се лескарите да се успокоят сега, след като поведоха в резултата. Но ми се струва, че агресията трябва да продължава. Агресията в играта. Дори тя да включва такива нарушения. Защото сега е момента. Домакините няма как да не бъдат леко изнервени и леко смутени. Много хубава демонстрация на колегиалност между бразилеца Потита и Рикардиньо. Разбира се, те са народници и Рикардиньо го фаулира. Е поставена на около 35 метра. Малко в дясно от Пламен Андреев. Да видим дали ще пробват удар или пак центриране. Може би по-скоро второто, защото виждам, че четирима футболисти на Шкупи са се наместили там в наказателното поле. Този път няма Дуду да центрира. Марио Ричков с левия крак. Това е левия външен полузащитник в състава на Шкопи. О! Не лош удар. Топката обаче се удари в негов съотборник и сега възможност за контратака. Жереми Петриси изнася топката. Рикардиньо спринтира. Уолтън също. Рикардиньо е зад Жереми Петриси. Да видим какво ще направи. Петриси пробва да стреля. Не, беше лош опита. Видя, че вратарио оголил левия ъгъл. Но топката минава в страни от вратата. Светкавична контратака. Това е
едно от нещата, които левскарите с тези си футболисти умеят най-добре. Доста бързи играчи в състава на Левски. Тук вариантите бяха два. Или да се търси самия Уелтън, който беше в ляво, или удар. Въпреки, че не оцели вратата, Жереми Петрис мисля, че опита си струваше. Тъй като ако топката бе в очертанията, не вярвам и Лязи да можеше да се намеси. Десет минути до края на първото по време. Левски води срещу Шкупи с 1-0 с гола в 30-та минута на Уелтън. Петрис, силен тъч. Това той го умее добре, само че топката не стигна до Рикарди. Но след това Кристиан Димитров е връща там. Грешка в защитата разкупи. Няма тук нарушение. Беше натиснат Рикарди, но последен игра с топката. Сега да пуска малко по-свободна игра, което не е лошо. Ел Джимили пробва да играе с едно до косо, не сбърка. Това беше фал на край. Самия той разбра, веднага вдигна ръце, а Кристиан Димитров междувременно е получил жълт картон, това виждаме. Всеки картон, особено в тази ранна фаза на турнира, може да бъде рисков в по-късен момент. На работа на Кордоба. След това обаче съдията реши, че в по-ранен стадий е имало нарушение. Доста често съдиите постъпват така. Пускат авантаж, само че топката трябва да се върне 10 метра назад. Разбира се. Цунами ще изпълнява тъча. Това е добро подаване. Сифас отлично владява топката. Сифас. Няма никакво нарушение срещу него. Изключително чиста игра на Келиан Вандеркап. Много сигурно. В момента, в който Сифас се готвеше да стреля, успя да избие в корнер. Ямайца продължава да седи на тревата. Ще се изправи най-вероятно. Никак не е лесен за опазване, между другото. Да видим още веднъж ситуацията. Корнера беше изпълнен, вратата като че ли беше празна, но опита за удар на Пинтер бе твърде слаб. Но отново Левски бра ядове при статично положение. Кристиан Димитров. Кордоба. Добро подаване към Уелтън. Той обръща атаката в дясно. Джават Ел Джимили, Петрис, Уелтън и Рикардинов в наказателното поле. Не бързо да центрират. Това е Митков. Не се усети тук Сен Митков. Хитрото подаване на Петрис. Определено обаче се чувства, че Жереми Петрис в тази схема на игра стои много по-добре на терена. Той отнесе някои критики в първите матчове. Някакси му беше трудно да свикне с това 4-1-4-1. Но пък днес виждаме гъвкавост в тренерското решение. Ето го отново Петрис.
Кристиан Димитров към Кордоба. Ще връща най-вероятно назад. Да, точно така. Отново Димитров. Рикардиньо не прецени особено добре отскока, но това беше нормално. Топката тупна малко нестандартно. Тук вече имаше изблъскване срещу Асен Митков. Не знам защо съдията не го даде. Това беше работа на помощника, разбира се. Той прецени, че няма фаул. И сега състава на Шкупи опитва атака Пламен Андреев. 5 минути до края на първото полувреме. 1-0 за Левски с гола на Уелтън в 30-та минута. Левски горе-долу се приспособи към тежкия терен. Разбира се, никой не е застрахован от грешки и такива ще има до края. Важното е да не са фатални. Сега отлична работа на Джемили, после Асен Митков. Това е нарушение. Няма да му е лесно никак в тези международни мачове на младежкия национал Асен Митков, но играчите така израстват. Той е на 18 години, възраст на която в Западна Европа доста футболисти вече са звезди в първите отбори. При нас ги наричаме още съвсем млади. Това е една тенденция, която в България много трудно ще се промени. Митков за топката. Центриране. Това беше опит за нещо заучено. Топката да бъде продължена с глава от Андриан Краев. Кордоба. Цунами. Ел Джемили. Уелтън. Ел Джемили отново. След мача, който направи срещу Ботев Пловдив, мнозина започнаха много бързо да очакват чудеса от него. И той е футболист на 20 години. Сифас. Сега в зоната на Петрис. След като игра доста време в дясно, сега вече се премести отляво. Отлична игра на Асен Митков и търси Рикардиньо между двамата централни бранители. Много точна намеса на Михал Пинтер. Съдията не свири отново нарушение, но той просто показва еднакви критерии в подобни ситуации. Да видим обаче дали пък не е дал сигнал наистина. Ами, по-скоро да, точно така. Това ще бъде пех свободен удар. Да видим, сега имаме подходящо повторение. Да, тук Асен Митков чукна съперника по кръка. Отново коректно отсъждане на Давид Фуксман. 32 годишен е Фуксман. А, спорна топка, не, просто е бил спирал играта. 32 годишен е Фуксман. И просто за сведение ще ви кажа, че опита в европейските клубни турнири не е кой знае колко голям. Той на практика е свирил в тях до този момент 4 мача, в още 2 е бил четвърти съдия. Тези последни секунди на полувремето става на Левски, трябва да бъде изключително внимателен, да не допуска грешки. Отново добра игра в защита. Уелтън.
Ричков към Сампайо. Топката срещна тялото на Кордоба. Чието място видяхте обаче много предвидливо. Защита беше взето от Цунами. Сега обаче може да има неприятности за северномакедонците, тъй като Уелтън спринтира от дясно и печели тъч доста дълбоко в половината на домакините. Три минути добавено време. Такова е решението на Фуксман. Уелтън загуби топката преди малко. Сега да видим как ще излезе потите от ситуацията. Беше на път да сбърка. И напред тръгват домакините. Поредно дълго подаване. Ще успее да си измъкне. Сипва си, измъкна се. И това ще е гол. Не! Топката е извадена. Да видим дали е минала гол линията. Не! О, слава Богу! Кристиан Димитров спаси Левски тук. Да, виждате поредното дълго подаване. Как изненада защитата. Изненада и Пламен Андреев. Не беше най-убедително излизането му. Ние очакваме повторение. Имаше ВАР, сега играта отдавна щеше да бъде спряна, но помощник съдията е преценил, че няма. Изключителна намеса беше това на Кристиан Димитров. Но в интерес на истината, това положение и ситуацията в първите минути, когато Андреев отново не беше особено убедителен, показва, че е необходима максимална концентрация и изненади по никакъв начин не са изключени. Северномакедонците са доста напорис отбор, който няма да се предаде тук така, въпреки дефицита. Ето го поредното дълго подаване. Страхотен спринт, а и демараж има Сифас. Ето още една сега ситуацията. Успява като че ли Андреев да закачи топката? Не. Няма гол, но топката беше на линията някъде. Да, закачи Пламен Андреев и тук, да, страхотна работа, просто Кристиан Димитров тук спаси Левски от изравнителен гол. Точно казах, че последните секунди, охо, това не е добре, проблеми за Кристиан Димитров. Точно казах, че последните секунди на полувремето отборът трябва да бъде изключително внимателен, за да не допусне някой глупав гол. Той беше на път да се случи, но благодарение на Кристиан Димитров, а трябва да кажем и на... Все пак отклонената топка от Пламен Андреев в първия момент. Това не се случи. Ако Андреев не беше закачил топката, тя сигурно щеше да влезе. Реално погледнато и на Пламен Андреев. Това му е първи международен матч. Миналата година в мачовете срещу ПАОК и Хамрун. Ники Михайлов беше на вратата на Левски. Сифас отново търсеше там топката в очакване на грешка на бранител. Трите минути изтекоха, но сега ще пусне тази атака, предполагам, на домакините, която преминава от дясно. Андриан Краев трябва да се намесва. Не посегна, за да ни извърши нарушение, освен всичко друго. Знаете, че Краев е футболист, който доста често получава картони. А важен футболист като него в Европа ще бъде нужен във всеки един матч, колкото и да са те до края на лескарската кампания. Цунами ще хвърля тъча. Съдията, може би тук някъде трябва да свири край на полувремето, но той няма особено желание за това. Ето го сега сигнала. Левски се оттегля с гол предина при гостуването си на стадион Тоше Пройски на състава на Шкупи в матч от втория предварителен кръг на Лигата на конференциите. 1-0 с гола в 30-та минута на Уелтън Филипа. Уважаеми зрители, сега останете с нашото коментарно студио, след което отново ще се върнем в Скопие. Годзила, кралят на чудовищата, петък, 22 часа. В
Уважаеми зрители, връщаме се отново на стадион Тоше Проевски в Скопие за началото на второто полувреме на двубоя от втория кръг на Лигата на конференциите между отборите на Шкупи и Левски. Сините водят с 1-0 с попадение на Уелтън в 30-та минута. Неприятните новини обаче дойдоха от Скопие по съвсем друг въпрос. Чухте от нашия пратеник, че фенове на Левски са били атакувани преди двубоя. На кадри, разпространени от местна телевизия, се вижда как жители на квартал Чир хвърлят кофи за буклук по българските привърженици, удрят техните автомобили. При нападението, което е най-лошо, има наръган с нож български гражданин. Той е с опасност за живота в местната болница, като се преценява дали да бъде опериран незабавно. В лечебното заведение пристигнал и българския консул. Не е ясно какво е предшествало инцидента. Местната полиция е в пълна мобилизация, след като вие знаете добре, че УЕФА определи двубоя като високо рисково заради политическото напрежение между България и Северна Македония. Иначе на трибуните присъстват около 1000 почитатели на Левски. Това помрачава малко сравнително доброто настроение от резултата. Казвам сравнително. На този терен не може да изискваме нито от Левски, нито от техния съперник да правят някакъв кой знае какъв футбол. Трябва действително в отвратително състояние. Признавам си, че съм имал и други случаи, в които двата отбора да са изключително затруднени от условията за игра. Сега в спомените ми издиква и двубоя на картофената нива на Лужники в Москва в една квалификация с това правенство. Това беше много отдавна, преди 26 години. Но в такова състояние терен за европейски матч просто не мисля, че е нормално да бъде допускан в крайна сметка в тези първи матчове от предварителните пресявки на европейските клубни турнири. Явно УЕФА прави големи компромиси, но този с терена на стадион Тоше Проевски е много-много сериозен. В съставите на двата отбора няма индикации за промени. В тима на Скупи на вратата Илязи, който е и капитан на отбора, и след него Тошевски, Илиевски, Пинтер, Тимовски, Потита, Сампайо, Диан Ричков и в атака Сифас и Хамиди. За Левски вратар Пламен Андреев, в защита са трима: Кристиан Димитров, Кордова и Келиан Вандеркап. В халфовата линия Петрис, Цунами, Краев, Джевател, Джемили, Асен Митков и напред Уелтън и Рикардиньо. В 30-та минута сините успяха да вкарат своя гол след малко колебливо начало. В първите минути на домакините бяха по-активният тим. Пламен Андреев направи една грешка, от която обаче домакините не се възползваха. Постепенно обаче Левски влезе в час, но да говорим за игра с много подавания, с едва ли не мачкане на съперника именно по този начин и с високи преси, просто ми се струва, че е абсолютно излишно при условията, които предлага този национален стадион в Скопие. В края на полувремето е една феноменална намеса на Кристиан Димитров. Лиши тима на Шкупи от изравнителен гол. Реналдо Сифас се измъкна след дълго подаване от защита. Това, между другото, основният прием, който използват при атаките си футболистите на Шкупи. Прехвърли Пламен Андреев, който успя леко да закачи топката. Тя летеше към мрежата, но от самата гол линия с изключителна намеса Кристиан Димитров предотврати гола. Сега първи кордер през второто по време за домакините. Центриране и оцеляха сините този път. Сега възможно за контратака. Уелтън е с топката, няма да може да стигне с нея до нея и сега е възможност отново за състава на Шкупи. Много тежък матч, това е ясно. Сигурен съм и за двата отбора заради терена, особено заради Левски, защото те пък нямат абсолютно никакъв тренинг, както се казва, да играят на подобни условия. Центриране на Тимовски. Кристиан Димитров отново с добра намеса. И да видим сега как ще организират лескарите тази контратака. Уелтън тръгва през центъра. Добре залъга съперник, след това и втори. В крайна сметка му отнеха топката. Ориентират се към Уелтън, иначе северомакедонците. Но и той днес играе на позиция до Рикардиньо. Защото схемата на Левски на практика е 3-4-3 или 3-4-1-2, както искате го разглеждайте, заради позицията на Джевател Джимили, който е малко по-незабележим до този момент.
Тук виждаме жълт картон за Келиан Вандеркап. За това нарушение срещу Сифас. Много неприятности създава Сифас на лескарската защита. Това се знаеше предварително. Казах ви още в самото начало, че това е футболиста, към когато ще бъдат ориентирани почти всички атаки на състава на Шкупи. Страхотна скорост, отлична техника. Това е нарушение. Хубавото е, че Асен Митков тук игра с огромно самочувствие. Краев към Уелтън. Рикардиньо. Не мина паса на Рикардиньо. След това се пребори обаче отново за топката. Да им дали ще успеят лескарите да овладеят. Цунами и Ел Джимили. Още една грешка. Каквито и сметки да си е правил Николай Костов, за игра с много подавания, за доминация в това отношение, всичко това отива по дяволите заради ужасното състояние на тревното покритие. Не знам дали трябва да го нарека и тревно, защото на места според мен няма и трева. Отново Митков. Петрис. Цунами. Малко повече пространство пред него. В зоната му е и Уелтън, и Джимили, който е по-напред. Сега отново на Ел Джимили. Уелтън. Ето това горе-долу е стила, който иска Николай Костов от Левски. Малко повече подавания и сега може да стане интересно. Уелтън обаче беше посрещнат. И нарушение Рикардиньо. Особено съгласен с съдията, но препоръчително е да не рекомаха много срещу него. Иначе мисля, че Давид Фуксман показва еднакви критерии в сходни ситуации. Нарушението на Сем Митков, не знам защо Рикардиньо протестира. Да видим сега пък дали няма някакви проблеми с Уелтън. Изнесат топката. Много солидна работа на Кордова. Сега възможност вече за Уелтън да покаже дрибъл и демараж. Подаване е Рикардиньо! Може и да беше леко позасилен Рикардиньо, но няма кой да му свири дуспа за такова нещо. Гол на Левски стана много интересно, дори ви казвам малко куриозно, след като Кристиан Димитров изпрати една топка силно напред. Рикардиньо, според мен, опита в движение, много трудно изпълнение, но се получи великолепен пас. Сега обаче грешка. Дарим Рикардиньо, ще бие ли във вратата Рикардиньо? Точно така ударно в ръцете на Илиази. Това, което може би още е необходимо, малко повече опити за удари към вратата на съперника. Тук Сифас отново. Добре спрян Митков. Задържа топката. Страхотно самообладание на 18-годишния футболист Ел Джимили. Уелтън е сам в ляво, но Ел Джимили се забави. Избърка. Той като че ли най-трудно се приспособява към терена. Много добра работа в защита на Левски. Още веднъж удара на Рикардиньо преди малко. Сега обаче проблеми за Асен Митков. Остава да седи на тревата. Това не е добре, защото момчето прави отличен мач до момента.
Защото той се представя на доста добро ниво още от началото на сезона, когато му беше гласувано доверие като титуляр. Миналата година Митков имаше мал шанса да получи много неприятна контузия. Още в първия кръг един двобой срещу Локомотив Пловдив на Герена, която го извади на практика до края на сезона. Но сега ще трябва да бъде изнесен извън терена, а може би Николай Костов да мисли за смяна. Така, ще има две смени в състава на Шкупи. Търпановски е единия, който напуска. Всъщност, който влиза в игра, моля да ми извините, с номер 11. Другия футболист, който влиза на терена, ще ви кажа след малко. Ах си много бързо, мимоходом, както се казва, ни маркираха смените. А, да. Тимовски напуска, Рамани вместо него. Добра намеса на Краев. Петриз веднага дълга топка. Може и да не има много по вкуса на гостите да играят по този начин, но просто терена го изиска. Виждам, че и Флевски се подготвя една, че и втора смяна май. Роналдо е до страничната линия. И не само Роналдо, ами и Асен Чандаров. Асен Митков, предполагам, че ще напусне терена. Да, точно така. 55 минути, много добри 55 минути за младия футболист. А другия футболист, който ще бъде изваден, това е Рикардиньо, вместо него Роналдо. Сега Роналдо и Уелтън ще водят атаката на Левски. Асен Чандаров ще оперира средата на терена вместо Митко. Знаехме, че Рикардиньо има известни проблеми. Той дори пропусна някои от тренировките или по-точно не беше пълноценен. Но все пак издържа. Дори и асистира за гола на Уелтън. Кордоба. И първа намеса на Асен Чандаров опита да подаде към Роналдо. Тук Вандеркап трябва да бъде внимателен. Продължава да владее домакините. Сега Петрис. Сякаш футболистите на Шкупи се опитват малко по-високо да пресират на сините при изнасяне на топката. Роналдо няма да може да стигне до нея сега. Много се бори Роналдо. О, тук какво заставане на Кристиан Димитров. Иначе Сифас изкачаше сам срещу Пламен Андреев. Смените, които направи Николай Костов, по никакъв начин няма да променят системата, по която играе Левски. Кордоба. Със сигурност от тези, които са свикнали, Левски да играе с много подаване и много водене на топката в последната година и половина. Сега не са особено щастливи заради това непрекъснато изритване напред, но явно е, че няма друг начин. Ето го и Николай Костов. Това е негов първи матч, международен, начало на Левски. Още едно нарушение, този път на Хосе Кордоба, който показва на съдията, че е играл за топката. Но така прави всеки, който извърши подобно нарушение. Роналдо със свежи сили. Отново дълго подаване. Кристиан Димитров без погрешен. Краев след това. Много важен е Краев за играта на Левски в средата на терена. При такива условия.
най-здравия физически полузащитник, с който разполага Левски. Отново Краев. Добра топка и да видим сега може ли да се получи нещо по-интересно. То на Ел Джимили не се справи по най-добрия начин. Кордоба, отлична работа. Сега Краев веднага търси Уелтън. Уелтън влиза в наказателното поле. Уелтън! Топката му избита. Или пък той е изпратил там в желанието си да намери Роналдо. Кристиан Димитров. Ето сега сбъркаха домакините. Ел Джимили успя да отнеме. Оглеждаше се Асен Чандъров преди да разбере на кого да подаде и в това време загуби притежанието на топката. Сега Рамани. За Рамани, също млад футболист на 20 години, дойде от Силикс Кратово в състава на Шкопи. Миналия сезон успява вкара един гол за състава на Силикс. Дуду, тук като че ли беше поизпуснат, да видим какво ще направи Дуду. Опит за удар в ръцете на Пламен Андреев. Час игра на стадион Тоше Проевски. В 30-та минута Уелтън вкара гола, който дава преднина на състава на Левски. В този много, много тежък матч, без никакво съмнение. Вандеркап. Кристиан Димитров към Кордова. Цунами. Ел Джимили. Краев. Навреме се ориентира, за да продължи атаката. Разиграване на лескарите. Това е важно, между другото. Стига да не се допускат елементарни грешки. Повече владение на топката, повече изнервяне на съперника и търсене на пространство за евентуално по-дълго подаване и развитие на съответната атака. Виждате колко напред е изнесен Жереми Петрис. Краев сега към Вандеркап. Кристиан Димитров към Хосе Кордова. Цунами. Ел Джимили, той играе на сигурно. Близо минута лешкарите разиграват своята половина с тези пасове, без да притесняват особено съперника, но пък контролират положението. Засада на Роналдо. Има сигнал за смяна. Да видим в кой отбор е тя. Дали Ел Джимили не напусна терена? Той се засили към страничната линия. Просто камерата не ни показва нищо. Виждаме съдията сега. Не, Ел Джимили се връща. Да, засада беше Роналдо. Дори нямахме нужда от повторение. Да, нещо е станало на трибуните, защото чухме, че ако тези неща продължават, съдията ще прекъсне мача. За съжаление, не мога да ви кажа. Ще чуваме Митко Тасев при следващото му включване на края на двубоя. Какво точно се е случило? Може би има хвърляне на предмети. Стана вече дума, че напрежението се вдигна много след тази вандалска проява на фенове на Шкупи. Казах вече, че при тяхното нападение срещу фенове на Левски е бил наръган с нож български гражданин, който е с опасност за живота в една от местните болници и все още се преценява дали да бъде опериран. Времено нещата са потушени. Сега разбира се, сините фенове, аз не мога да знам откъде идва цялата тази работа на терената да бъде спряна играта.
добре си дават сметка, че трябва да внимават, ако щете, и за здравето си, но и заради клуба, защото евентуални изстъпления може да доведат до наказание. Лешки се е парил достатъчно вече от подобни неща. Асен Чандъров извърша нарушение. Паз в коридор стигна до топката Сифас и успя да измъкне кордър. Много опасен футболист и ямайца. Почти съм сигурен, че ако продължава да играе така този сезон, едва ли ще бъдеш купи следващата година, защото това е футболист, в който има много хляб. Очакваме центриране сега. Опит за удар. Не е отминала още опасността. Вандеркап. Този път отлична намеса на нидерландеца, който призовава публиката на Левски да се активизира. Тя предполага достатъчно активна, но няма как да я чуваме добре, най-вероятно заради микрофоните разположени на терена. Дуду виждам, че ще напуска игра. Вместо него с номер 77 в игра влиза косоваря Сахити. Суат Сахити, 28 годишен. Полузащитник е той. Като този сезон е в състава на Шкупи. Между другото, информацията за състава на Шкупи е доста постна. Ако щете и от местните сайтове. Това обаче нас едва ли кой знае колко ни вълнува. 25 минути преди края на матча. Левски води с 1-0. Напомням ви, гола вкара Уолтън в 30-та минута. Втора топка на терена. Сега ще бъде забавено изпълнението. Тошевски ги хвърля. Кристиан Димитров. Краев. Добре се пребори с тяло. След това опит да бъде намерен Роналдо напред. Роналдо сега ще играе на малко по-непривична позиция като втори нападател. Не мога да кажа, че голяма част от играчите на Левски са навикнали да играят по този начин, но ви казах вече миналата година този експеримент, който направи Стоилов в някои от най-важните мачове, се оказа, може да се каже, в 90% изключително успешен. И сега виждаме, че Николай Костов също прибягва до тази схема. И до момента, в интерес на истината, още повече с оглед терена, това се оправдава. Поредно дълго подаване и отново намеса на Вандеркап. Роналдо. Това е нарушение, без никакво съмнение. Краев. Хубаво подаване към Цунами, който се е включил. Не му се случва много често. Даже никак в този двобой до момента. Топката е изчистена и, ако не се лъжи, това е първия гол удар за състава на Левски. Без да бърза, Ел Джимили отива към флагчето. Публиката, разбира се, недоволство, но в крайна сметка всеки гледа интереса си. Интереса на Левски е времето да върви. Ел Джимили. Това беше добре звучена ситуация. Не се получи обаче. Беше изненадана защитата тук. Още един корнер. Информацията, че в Левски много работят по статичните положения. Видяхме някои новости. Все още до голове при тях не се е стигнало. Но дано и това да го има. Разбира се, статичните положения са много важни, как се интерпретират и когато се защитаваш. А там ви казах, че е големия проблем на Левски от началото на сезона. Тук Петри се размина в първия момент. След това предотврати възможността на Сифас да играе с топката.
Краев. Топка към Уелтън. Увладе ли той, може да стане доста интересно. Все още Уелтън. Силно за Роналдо, който все пак успя да увладе и след това загуби контрола. Нямах и кой знае каква помощ в предни позиции двамата. Малко за тях Асен Чандъров и Ел Джимили. Петрис успешен дърво да играе с глава, но топката е в ръцете на Илязи, който незабавно я изпраща напред. А Кристиан Димитров с поредна много стабилна намеса. Тук малко се пообърка като че ли Ван дер Кап. И отново сигнал на съдията. Още един жълт картон за футболист на Левски. Това е Жереми Петрис. Това е трети картон за играч на сините. Знаете колко голямо е значението на официалните предупреждения, а и трите картона са за футболисти в дефанса. Рамани. Поредното изсипване на топката. Отново на точното място Кристиан Димитров. Краев. Отлична работа. Петрис. Сбърка Жереми Петрис. Тъч за състава на Шкупи. Напусна отчетанието на терена, но в правилната посока. Срещу хвърляне за Левски. Много тежък, дори бих казал тегъв матч. Наблюдаваме, уважаеми зрители. Сигурен съм, че на лескарите никак не им е лесно да играят на този терен. Това, което не мога да се отрече, че всички се борят изключително много. Но им е трудно да направят играта, която биха желали. Макар, че като цяло Левски контролира повече топката и това е видно. Краев сега. Ел Джемили опитва да се измъкне малко по-дългичко си подкара. Видяхте каква техника на Сифас. Добре подсигуряват лешкарите в тази зона. Чандъров. Кордова. Ето топка към Кристиан Димитров. Темпото на игра продължава да не бъде особено бързо. Няма да може Роналдо да стигне до тази топка. Никакъв шанс. Между другото, защо пък не с тези дълги подавания? Гол на Левски стана точно така. Рамани. Комбинира с Сахити, който влезе преди малко. Тук нарушение няма, но няма да има и контратака за Левски. Джемили падна. Кордова. Академична работа на Хосе Кордова. И продължава сега към Уелтън. Кордова се включва в атака. Това изисква задължително да се играе с него, но Уелтън предпочита да играе само удар на Уелтън. Не особено опасен и Лязи спасява. Но отчитаме още един точен удар. Казах ви в началото, в последните два мача Левски показва афинитет към това да стрелят отдалече футболистите. Не е зле, разбира се. Днес ударите са по-малко. И за сега не кой знае колко опасни за вратаря Илязи. Капитана на Шкупи.
Топка към Рамани, който сравнително сам в дясно. Цунами беше доста далече от него. Сега и Кордоба отиде там. Цунами ще атакува на съперника си. Разбира се, трябва да го направи внимателно. Кристиан Димитров. Кордоба веднага покриват зоната. Фоловисте на Левски в последния момент. Кристиан Димитров просто везде съж днес. Се намесва с глава. Изключителен мач на Кристиан Димитров. Много съм далече от мисълта, задавам оценки на футболистите. Затова си има тренерско ръководство. Но според мен Кристиан Димитров действително прави забележителна игра тази вечер в Скопие. И дори не само заради уникалното предотвратяване на гола в добавеното време на първата част. Сега Краев. Ето ги феновете на Левски. Топка за Уелтън, който не можа да овладее. Трудна беше, разбира се. След това изчистане в тъч. Но всичко това в половината на Шкупия. Колкото по-далече са събитите от вратата на Пламен Андреев, толкова по-добре. Заявляват се феновете на домакините. Продължават да подкрепят своя отбор. Сега опасно се измъкна. Руфас подаване в наказателното поле. Добре, че не се получи там взаимодействието между него и Диен. Опит за центриране и това ще бъде корнер за Шкупи. Първа града, това трябва да е аутспорт. О, не, отново корнер. Елджимили играл последна с топката. Тръпановски пак ще центрира. Добро центриране. Краев играе с глава. След това Кристиан Димитров опит за задна ножица. Уелтън най-малкото ще попречи тук на Сифъс да организира сам атака. Той обаче се справя великолепно. Центриране е възможност за състава на Шкупи. Отново трябва да си отдъхнем. Роналдо не можа да изчисти топката. Доста критична минута беше тази пред вратата на Пламен Андреев. В крайна сметка изчистването е на лице, но се получава доста очаквана активизация от страна на домакините. Няма нищо чудно. Те изостават в резултата. Рамани. Тръпановски. Кордоба за миг спря атаката. И центриране. О, слава богу, в аут. Сега ще има някаква смяна. Марин Петко ще влезе в игра. Той сменя Уелтън, измори се Уелтън. Той много добре си дава сметка как огромна тежест върху изграждането на атаките пада върху него. Хвърли му голямо тичане. Уелтън Филипе успя да отбележи гол. Като цяло добър матч за него. Марин Петков влиза в игра. А и според мен футболистите на Левски... А, ще има дебют на Фадига. Футболистите на Левски май се поизмориха малко в последните минути. Което е напълно обяснимо. Елджимили напуска и вместо него официален дебют на новото попълнение Хасими Фадига, футболист, който дойде от третодивизионният Люман. Всъщност, за да бъда точен, не третодивизионният отбор от Национална лига 1 на Франция, но това си е третата дивизия там. Пълна загадка за всички ни. Ще видим сега качествата му. Полузащитник, предполагам, че ще играе точно там, където действаше Елджимили, че дори малко по-назад, с оглед напредването на времето. Топка за Роналдо. Още едно нарушение.
Средата последните минути започна да свири почти всяко падане на футболисти на Шкупи. Добре, поне че сините не протестират, който пък може би е индикация, че усеща, че отсъжданията са правилни. Нещо като директно, но просто по-силна топка, която попадна на крака на Жереми Патрис. Роналдо успява да отнеме този път. Няма нарушение. Роналдо тръгва напред. Той има спринт. Между другото има и сила, тъй като влезе преди малко. Да опита да играе сам. Топката сега е насочена към Марин Петков. Да видим сега Фадига какво ще направи. Опита с глава да продължи. Не особено удачно. 10 минути до края на матча. Ясно е, че все по-често ще гледаме към часовника. Краев. Силен мач на Андриан Краев, без никакво съмнение. И сега Фадига, добре се справя. Видим продължението. Чендаров. Петрис. Отново Чендаров. Краев. Марин Петков. Марин Петков беше титуляр в двата първи мача на Левски от началото на сезона. Но игра на нестандартна за него позиция като ляв бек заради наказанието на Цунами. Поне по мое скромно мнение се справи доста добре. Още една смяна в състава на домакините. Али Адем, а и Воша. Цели две смени. Воша и Адем. Тарко Илиевски, един от тези, които напуска, ако не се лъжа. Те са много сръчни организаторите на предаването от Северна Македония в регистриране на смените, но все пак надявам се, че ще ни ги покажат скоро. Много ясно защо не стои тази табличка долу вляво. Заготовка, от която ние нужда нямаме в момента. Така, Илиевски напуска, наистина, вместо него Воша. Това, според мен, значи и смяна на схемата на игра за домакините. Ще видим. Марин Петков беше изпреварен. Цунами хвърли. Кордоба. Кристиан Димитров. И отново поредната дълга топка към Сифа с Жереми Петрис. Добре се справя, но на първо време. След това е Фадига. Атаката на Шкупи продължава. Адем. Оказва се, че Вандер Кап е играл с топката, още един го удари. Разбира се, това води до оживление по трибуните. Да, определено в последните 20 минути по-активни отбора този на Шкупи. Сега очакваме центирането на Тепановски. Трябва да се намесва. Пламен Андреев, сигурни ръце.
за 18-годишният вратар. Потита е другия футболист, който е напуснал за сметка на Демали. Потита, който на практика днес дебютира за състава на Шкупи. Добре, Чендъров взе тази топка. Сега Роналдо опитва да се измъкне. Остава да лежи на тревата футболист на домакините. Няма нищо сериозно. Проблемите са за Кристиян Тошевски. Десни от тримата централни бранители, макар в след направените смени състава на Шкупи да заигра с 4-ма в защита заради включването на Демали. Просто търси някакво усилване на атаката Джихат Раслан. Височка беше тази топка за Роналдо. Успяха с дружни усилия сините да се справят. Сега Фадигане стига до топката. Тя остава притежание на домакините. Да, видяхте още едно потвърждение, че домакините започнаха да играят с 3 на защита. Сега дали Левски ще може да направи атака, това е нарушение. Хубав рязък финт на Марин Петков. И жълт картон за футболист на домакините. От тях само Потита до този момент беше предупреден официално. Сега е Михал Пинтер, словака. Петрис, Кристиян Димитров. Фадигане може да даде тази топка, тя не че беше лесна. Знаете, че освен с Фадига, Левски се обзаведе с още един нов футболист. Става дума за бразилеца Дарлан. Той обаче се присъедини и онзи ден към отбора в Скопие, наистина, но той няма права да играе в този матч. Ще го очакваме по-нататък. Демали. Тук Петрис трябва да се намесва. Браво на Жереми. И топката отново ще бъде за Левски. Фадига извърши нарушение. Според мен правилно. Опита да играе с топката, не успя закачи съперник, но пък спря атаката. Са много агресивна игра на Цунами. Майстор е бразилеца на тези неща. Съперника му се измъкна този път и точно в зоната на Цунами се организира атаката. Това е Търпановски. Прави се добре защитата и да видим сега. О, много сериозно нарушение. Тук трябва да има картон задължително. Иначе видяхте колко майсторски Анди Краев се измъкна от Рамани, който е трети официално предупреден футболист от състава на Шкупи. И тази изява на Краев дава още едно доказателство, че е един от най-добрите в тима на Левски този матч. Но и нормално да се очаква такъв терен. Футболистите, които често определяме като бойци, да се изявяват повече от онези, които знаем и познаваме като техничари.
но съм сигурен, че не много от футболистите на Лешки са имали. Разбира се, имам предвид от гледна точка терена, такъв кошмар. Ъглов удар за нашия представител. Тече вече последната 90-та минута. Очакваме продължението на сега. Според мен ще бъде минимум 5 минути, защото имаше едно двуминутно спиране, предизвикано от някакви неуредици по трибуните, за които, за съжаление, няма как от тук да ви кажа на какво се дължат. Марин Петков, не лошо центриране на Марин Петков. Чандъров трябва да играе с топката. Притиснат Чандъров. Няма нарушение. Да, просто видях на гласта на съдията, че няма да свири фаул преди падането, защото Чандъров се беше приготвил да пада. И явно израелския съдия надуши това. 6 минути добавено време, още 6 минути. Лески продължава да води с 1-0 с гола на Уелта в 30-та минута. Така сега отляво. Два футболисти на Лески там затварят. Сега Петрис. Добра намеса на Жереми Петрис. Сифъс. Опит удар. Сам по себе си удара не беше опасен. Да видим сега обаче Марин Петков дали ще стигне до тази топка. Чудесна работа на Марин. Фадига беше задържан, продължава да играе. Добра физика на Фадига, тук обаче беше спрян, но събитията се развиват близо до аутлинията на домакините. И в крайна сметка Левски получава право да изпълнява тъч, като една от 6 минути вече изтече. Но пак да ви напомня, уважаеми зрители, че трябва да гледате задължително коментарното ни студио след мача, за да разберем какво е положението с наръгания с нож български гражданин при инцидента, който е станал днес в Скопие. Подробности от нашия специален пратеник там, Митко Тасев. Много неприятна ситуация. Българин е с опасност за живота. Такава е информацията от преди час, например. И даже има консултации дали трябва да бъде опериран. Дано всичко да е наред, защото просто не бива футбола да се бърка нито с политика, нито с някакви нездрави страсти. Не лошо центриране и да кажем нещо като удар с глава. Вандеркап, важна намеса. Адемали. Марин Петков малко се повлече. След това обаче Андриан Краев отново безпогрешен. Петрис ти изпълнява тъч, дали ще хвърля силно в наказателното поле, ще предпочне задържане. Не, изпрати топката далеч към малкото наказателно поле. Краев отново. Великолепно за Жереми Петрис, само че само един човек има в наказателното поле. Това обаче е рикошет и Лески ще изпълнява корнер. Възможно най-доброто развитие на тази атака, с оглед факта, че сините едва ли имаха някакъв шанс да направят нещо по-сериозно пред вратата. А Марин Петков ще изпълнява. Въпреки деликатния момент с оглед игровото време, виждам, че ти има в жълто в наказателното поле. Очакваме центрирането на Марин. На първа града. Отклонена топка! 2-0 за Левски! Този път Роналдо реализира. Сега това е нещо неприятно. Вратара се засили там. Да блъска на Кристиан Димитров. Не трябва, не трябва левскарите да се подават на това. Да видим сега дали ще има някаква реакция. За сега няма индикации гола да бъде отменен. Просто ни издържаха нервите там на северо-македонския футболист. Защо тръгна да блъска Кристиан Димитров, аз така и не разбрах.
Но Роналдо вкара топката в мрежата за 2-0. Да гледаме още веднъж какво се случи. Марин Петков. Много добро центриране. Получи рикошет. Аз не виждам нищо нередовно. Тук Роналдо. На Роналдо му върви във вътрешните мачове. Между другото, той тук получи и подарък. Вижте още веднъж сега центрирането. Подаръка беше от Алия Дем, който му нагласи топката на левия крак тук пред вратата. А интересното е, че миналата година Роналдо отбеляза така важния гол при гостуването на Паук в Солун. Междувременно жълт картон за вратаря Артан Илиази. Много, много важно второ попадение. И Левски се устремил към победа в този матч. Тези победи на сините при гостуване в европейските турнири не са кой знае колко много в последно време, но тази би могла да бъде много важна. Разбира се, винаги трябва да имаме едно на ум. Миналата година Левски победи и Хамурън там с много по-добра игра. След това се случи чудото в София. Надявам се, че този път до такива неща няма да се стига. Сега трябва да има намеса на Петрис. Тук се засуетиха сините. Но след това отлична работа на Вандер Кап. Нарушение срещу Краев. Не трябва да скачат футболистите на Левски. Ясно е, има провокации вече и те са съвсем очевидни. Но не бива да подават, защото може да се получи някой нежелан червен картон. Домакините са сигурно си изнервени от това, че губят мача и то вече с 2 гола. Ще търсят подобни провокации. А 6-те минути вече са на изтичане. Предполагам, че съдията ще пусне поне още една заради спирането при гола. Кристиан Трапановски, резервата в състава на Шкупи, е с жълт картон. И сега от нашите си иска просто спокойно да изчакат последния сигнал на Давид Фуксман. 2-0 при гостуване. Една отлична преднина и сериозен залог за това, че Левски може да премине. Пак право оговорката може, защото нищо сигурно на този свят няма в следващия кръг. Както виждате, определени провокации от футболистите на Шкупи. Николай Костов с първа победа в европейски матч начело на Левски. Чандаров не посмя да фаулира съперник, за да не получи картон. Цяло направи, но доста далече от вратата. Но освен всичко друго няма да има официално предупреждение. Домакините са един от последните си шансове да вкарат гол. Прекрасно би било това да не се случва. Али Адем. Сега трябва да бъде изчистена и това е факт. Последен сигнал на Давид Фуксман. Левски тръгва с победа в Европа при гостуването си, при много тежкото гостуване, трябва да кажем, на стадион Тоше Пройски. 2-0 срещу състава на Шкупи с головете на двамата бразилци. Уелтън през първата и Роналдо през второто по време. Заслужена победа за Левски, защото тъй или иначе отбора от София беше този, който играеше по-добър футбол на тези почти невъзможни условия заради тревата покривка на стадион Тоше Пройски. Уважаеми зрители, с това прякото ни предаване, завършено, то ще продължи след малко с включване на нашия репортер Димитър Тасев. Най-малкото, за да научим по най-бързия начин какво е положението на пострадалия български фен след сблъсъка днеска след обед, вечерта, може би час някъде преди мача. Дано да няма и други ексцесии по трибуните. За вас коментира Борис Касалов. Останете с нашата програма. От мен чао!